Казвам се Биляна Светлинова Василева, от София, на 16 години съм. Какво те накара да дойдеш на X-Factor? Ами самото такова е предаването, в което има някои изисквания, които аз ги притежавам. А иначе работиш ли някъде? Ами да, работя. Къде? Ами като продавачка. Какво продаваш? Плодове и зеленчуци продавам. Колко струва 1 кг банани? Аз не продавам банани, продавам дини. Само дини? Това на товар на Кирко. Добре. Замълчи, всичко си ми казал, и за жалост аз съм чувала лъжи. Искам да ти кажа само, гледал ли си в огледалото? Изглеждаш като малка проститутка на сцената. Всеки ден поглеждай в огледалото, за да видиш на какво приличаш. И когато разбереш, тогава ела. Аз съм бесен. Не, ако има родители. Какви родители? Родители. Мага е безкомпромисен по отношение на кандидатите с самочувствие без покритие. И докато повечето от тях премълчават какво си мислят за него, следващата участничка не се въздържа и си каза всичко.